5 лайка. Здрасте. Здрасте. Казвай какво друго има отворено, освен пирамидата. Нищо. Да, като цяло. Да, това е такова. То няма нищо. Анкара Меси, Анкара Меси. Меси, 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 Меси. Гол, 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 гол. Гол, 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 гол. Най-доброто. Ари бе? Има някой на пирамидата, има някой на пирамидата. Чакай. И то се тръгна. Не, ето го. Аре, ня... Идва. Ой. Трънки идва. Дойде. Ари бе? Гледай го. Какво правиш? То тъп е. Да, тъп е. Полиция! Ти май, тапи си прави с мен. Чакай, бе, те не може да минат там. Не може ли? Бързо! Не, какво ще? Мъртъв. Жив ли си? Давай! Не! Тя прибира веца, отворено ще да взема. Да. Бързо ти е на двора. Да, Бързо ти е на двора. 10 секунди. Много добри кръци сме. Да, най-вече персонали. Чакам да направо пред вратата. Добре. Чакай, че тук два иска да се качат. Yes. Много модерно чакаш. Качай. Да качай се отгоре. Да. Да, давай. Я го изхвърли той. Изхвърли го той. Перфектно. Пак ли се опитваме пирамидата? Давай. И после трябва да отидем за джетпак. Да. Нико, виж ма. Станах като мумия. Внимай, трябва да хилниш. Иде ли го е това оръжие? Не, нямам, нали ме хванаха с белезници? Тоест го нямаш. Да. Да, вярно. Вярно, че сега взех да отворя. Стой там тогава да хилниш. Аз той го разбрах как се минава това нещо. Просто го минавам бавната. Да, всеки случай. Хилня, всеки случай. Аз взех диаманта. Окей. Тръгвам, ръчката после ми отсъкай. Добре. Не чакай малко, искаш или добре? Не тръгна. Това ти ли беше и там? Не знам. Ръчката за опите да не отсъкаш. Добре. Освен, кажи ми някой има ли пред теб всъщност? Не. Добре, значи не отсъкай. Само да натискам Space ли? Какво трябваше да натискам тук, да не се удрям? Моля го задържа. Не, сред ръчката задържи. Добре. Не знам. Защото ако я цъкнеш, няма да отидем на едно същото място. Взех парите. Чакам те. Хубаво. Това ти ли си?
Не знам, не те виждам. Аз как мога... Ага, тук. Излязах. Ами, значи може да има някой пред теб, кой да е цъкнал ръчката. Мгм. Не си при мен. Къде излезам сега? От другата страна. Полица! Ако можеш, иди там, деца оправят колите в началото, не знаеш. Там се оправя моята. Тя е спална кола. Не, улица! Опиши ми хубаво къде си. До банката. Коя банка? Та, дето има един ван. И там има пари вътре. Спре там. Качай се. Окей. Отново караш без такова. Без ръце в вана. Прекрасно. И тук отгоре на гаража не можеш да оправиш. Да не те хаша. Там е за хеликоптери. Аз се води като кола. Мгм. Мисля, че се води. Това Перфектно. болица ли е? Да? Мгм. Я да ще минем да има оръжия. Добре, само... Не разбира мен сега. Е, да. Ето казаното отворено. Перфектно. Цецо, като ти казах и го затворих. Обаче отворено онова там, дето днес се опитахме. Дай да вземем оръжие Да. за теб. Това активно. ни следва, това ни следва. Сега ли? Да, видях го зад нас. Ето го. Ако можеш. Ма не, по-добре да не слизаме, ето го. Видях. А ти можеш да стреляш, защото имаш отпред такова, но не можеш да стреляш. Аз не мога, ама ти го стреля. Нямам. Нали знаеш, че нямам. О. Да, бързо, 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 бързо. Идва. Върни се. Върни се. Давай. Той Майко, влиза. той го прати за някой в Англия. Така е. Защото ти там се качи, брат, той скочи. Перфектно Ако искаш направо. право тук бързо. Ти оръжие имаш ли? Имам, ще ти кажа куда е. Тона загуби много тежко. Честито. Аз съм готов да го стрелям, ако го видя. Няма да загуби. Че първо вземем реакция ранец, то ни на път. Добре. Знаете, хора, че колата така се изкачва, защото Има лимит. защото това е лимита и не може да се качва, като се допирате до това. Тогава се Да, е качва. просто така се катера. Като се допирам до стените, които са под наклон, така се катера. Мгм. Само немай да не те гръмне нещо. В момента някой го обира. Да, видях, аз почнах да събирам той. Значи те в началото ще са убити. Да. Предполагам, че... Да, не виждам никой. Колко секунди има? Не, 2 минути. добре. Натиснете ръчката. Плант. Не знам ли какво да Плантвам ти. вземем изобщо. Трябва да го правим. Направи го. Давай. Тук има пак да се плантни. репети. Да. Почваме да вземем пари. Стой тук. Ти колко събираш? 4000. Аз 8000, малко повече трябва да ме изчакаш мен. Имаме ли време? Има, виж. Ай, сик ти, Нямам. бе! Брат, откъде се появи, бе? Не го знам.
Ма то това не е трудно за обиране. Да, знам. Ама... Го се прави. Малко пари дава и това е проблема. Да, на теб да, малко на мен дава 7000. А иначе от пирамидата 10 000 ли дава? Не бе 7. Не всеки да се. Не бе 4000 дори не са малко. М. То това е едно. Имах То, 4000, малко са да. а имах 40 000 и нещо. Сега как имам толкова малко пари? Нали си купи револвер? Нали си пак ги събрах парите. Да, но той не беше ефтин. А къде те чакам? То хеликоптер може да се вземе. Нема, има такъв. От първата ли? Да. Не! Малумен съм. Ето бързо, че я виждам полиция. Малумен съм, не, без да исках такова, се свърчах. Кучи са. Къде? Паднах долу. Не са контрол без да искам. Ти ме там ще се прави с мене. Еми ще ме изчакаш. Да, отивам да взема тяща плача, тук има на полиция. Добре, ще чакам тогава отвънка. Идваш ли? Чакай, вземам кода. Добре. На къде си? Отвънка на това. На ти. На игрището. На двора. Не ми дава се като... Добре, дайте ми. Все пак трябва да вземем оръжие и такова и чанта. Защото няма смисъл да взимам. Къде е това оръжие? Ето. Пирамидата пак е отворена. Пак ли е отворено? Да. Добре. Пак ли ще ходим там или другаде? Ми да, да. Аз друго отворено не виждам. Нормално. Ненормално ли искаш да е? Не, дете да повече пари, но пак има полиция. Гърми го. Стреляй с теб. Той излетя. Родност, голям бот. Да, малко ми е трудно да го стрелям. Айде, Тиха, пътикте. тиха. Взимай. Идеално. Ако искаш пора да убиеш и другия. Задължително. Давай, ще пречи. На 42. Да, право го би. Къде оти? Ето го. Давай, бой. Не, хвана ме, бързо! Никога, помогни ми. Как те хвана, бе? Криса! Бързо ела! Криса. Къде са Критос? Зад едната структура, такова се каже. Ай, стига, ай наново. Отгони ма, чакай.
Дай убий го. Аре, бе, реакционната на... Хвана ма се, няма ме напада. Брат, буквално съм... Така, хора, продължаваме. Бях го спря да може да скипне, да не гледате. О, пак там полиция, брат. Гледай ги! Гледай. Сета трябва. Влез вътре. И сега какво правим? А той там ли е? Добре, падам се. Тъй. Бързо, бързо. А, добре, мислех, че е полицай. Периметър още отворен, дай да пробваме бързо. Хм. Пауза! Тъй. Хора, Те продължаваме. се затвориха периметъра, ама давай към казиното. Давай, давай. До там колко пари даваше? Към 6000. Окей. Но те ще даде повече, май. Май да мене даваш повече. Ще видим, то там пак ми дава повече, нали, като съм купил по-голямата раница. М. А колко робъкс беше дал за нея? Не се спомням. Мгм. Аз откъде мога да видя? Гейм пасовете. А то къде бяха геймпасовете? Трябва май да лекнеш. Не, като отцепнеш на парите, пасес, Ага, да. 240. 240. Да. Ма бая работи. Вече я Полиция. отбират. Да, ако ще се махаме, защото има полиция. Давай, бързо. Не съм без... Аз съм без оръжие. Ко стана, бъгнаха го. И полицията е тука. Те няма да го бият. Не. Брат, ако 5 човека не може да убият един полицай. Добре, мъртъв е. Ки картата? Взех я. Кода видя ли го? А, 1744. Бързо. Отвърха. Добре, вътре си. Порта. Педали. Да. Брат, ма тия полицаи са бащи ганите. С те електрошоки само те ударят, ти падаш и няма какво да направиш. Мгм. Продавим им security, дали са го оправили. Това с компютрите. Че е долу под картата. Май не. На ти ли ще отидеш? Аз ще кажа. И да, зелен. Бързо. Чакай. Той се затвори. Не! Security. Вляза. А, как така? Валц. Че ме надаров. Валц. Най-добре те убия G. О, тук. Има 2 минути, добре. Това бе време ли? И то колко минути е макса? Не знам, моят си каза, не е достатъчно. Тя се хилна. Те хилнах са. Ти убираш ли? След малко. Като държа оръжие, по-бавен ли съм? Не знам. Тук съм. Така започвам да обирам Аз обирам 8000. В 1 минута имаме. Добре, аз ги взех. Бързо. Изчакай ма. Готово, аз съм готов. Давай. Не успях. Сигурно. Так. Кралче да контрол. Сега ще минем отляво.
Идеално. На... Дай на Даров. Защото ако има полицай, може би ще кемпят горе. Долу. На вратите долу. Тъй, хилнах са. С реактивните ли ще избягаме? Ето от другата страна са колите. Ясно. Тук е нашата. Заключил си. Видя. Да ти оставим парите и да оберем още едно нещо. Тук е съкратения път. Мгм. Гледай колко бързо се върват. Мгм. Чай, че не правим мога завия. 4000. Не знам какво отворено има. Нищо Айде хубаво. да се пробваме. Да се пробваме пак на Онуи. Ма сам чай да взема оръжие. Добре, аз имам кейкарт, пак казвам. Ако искаш, може да оберем нещо, което е с кейкарт после. То няма такова. Банката не е ли отворена? Не мога виж на карта. Ну да, чай. Жалко. Аз имам това за хюмане, метене. Аз имам реактивно, нали? Ти забрави май. То и аз имам. Да, пак отиваме там, да. Но то обират вече. Трима Но човека. ще ги убият вместо нас. М. Сега знаеш къде е. Чай продадем дали има така. Добре. Какво е гръмнал? Те Откъв е гръмнал? Те дръпнаха ръчката, обаче те горе не са убити да значи. Така, горе слагам щит. Там набити деня. Тъй? Тук пак съм. Да Чакай, видим. Ти няма нищо. Поставям TNT. Оттам взех донат. Добре, добре. Така, ела, тук Направи го са това. таврата. Ръчка. Ела, пази ма. Чай, не искам ръчките. Поставям TNT. Отворено. Добре, добре. Вътре има. Пък. Ой. Тето, умираш! Не! На вулкана съм. И аз съм Брат! Искам да ти кажа, че хората са много умни. Буквално... Бързо. Оставиха ме самичък. Yes. В смисъл, те ма гледаха просто как умирам и не помагаха. Сега кой ще оберем? Пак тема на това. Просто много бързо. Само да не затвори. Да, ще бързо много. Пак ли се сличаш такова? То без нея как ще отидем по водата? Като вече има такова задаване. Так, какво е? И бързо вземем някакво оръжие. Да. Това колата. Дай. Готов съм. Дори няма да ни губаме. Няма да туникуваме, да. На другата страна. Да, че си оправях оръжията. Айде бе! Нищо, колата бъгна.
Какво? Да, гръмна. Минаха 2 минути. Пак след това. Чакай, ма, тук съм. Така, колко пари струваше? 92 хиляди. Да, добре. Ко ще оберем? Сега. Ако имах кейкарт, ще е добре. Да, сакат не трябва тогава, значи. На този завой ли беше? На тия момента за къде ходим? А, брат, къде беше той за оръжията, бе? То там не виждаш ли уния пистолети там? Там са за оръжията. Това е 2 милиона 500. Ай, купувам. Нямам пари. Кой? Качих се. Там дето има като пистолет, там са за оръжие, да знаеш. Там има. Окей. Колко пари станаха вече? Добре, ти си с 5000 А, пари. диаманта отворен. То там не да много пари, нали знаеш? А, пак става. Но от отгоре ли да отидем? Или от Но долу? той е заключен. Да, той е заключен. Ще трябва да го минаваме 2 пъти. Пати. Хора да знаете, че отгоре има чит. Ако знаете, добре. Супер, точно тогава свърши. Ай стига, бе. Няма никакъв късмет. М. Ами сега няма нищо отворено, ако искаш по време да вземе тя ще такова. Колко биш това, бе. Добре. Тя е само до там да... Хора, пишете как може, ако знаете как може да вземем там, дето е за онова кметство, дето ни трябва някаква покана, за да може да го оберем. Съвети как може да го оберем. Никой нали знае за кое говоря? Да, бе. Мгм. Аз точния си. А, не, бе. Набършил за хората да набереш бензиностанцията ти. Тя пак много пари, да. Нищо по-добре нещо, отколкото нищо. Да. А, бе. Хора, тази кола също имам, между другото. Е, този пикап. Искам сега да отворя вратата. Ако ми дадете 3000 пари, ще е добре.
Я имам отвори вратата, да няма да вкарам. Да вкараш. И Правили ли защо са не го е това? Чакай, мотора мога ли да вкарам? Отворим вратата. Карахме. Даваш му един... Таман като сме го обрали, там он му даш един мотор да си има човека. А, Сигурно може да е него, ама да. Подаряваме му го неговия. Еми хора, нямаше нищо интересно. Паузирахме видеото да видим, нямаше нищо интересно по-нататък. Надявам се да ви хареса видеото. Абонирайте се, лайквайте. Пака. Да искате още видеа на Jailbreak, пишете в коментарите и от нас бай-бай!